Здравейте хора, аз съм Исав Балтов и това, което ще правим днес е обзор на кръга в английската висша лига. Но преди да започнем, ще ви помоля да харесате видеото и да се абонирате за канала, защото ако го направите, ще получите физиката на Рони Колман и Тотнъм ще спечелят трофей. Обещавам. Уест Хем Челси 0-3. Очаквах Челси да вземат този матч без особени затруднения, но не очаквах, че ще запазят чиста мрежа срещу чуковете. Като разгледаме последните 6 мача между тези два отбора, като изключим този, разбира се, наблюдаваме 3 победи на Челси, като само в един матч сините от Лондон запазват вратата си без гол, при онова 5-0 на Моста през месец май тази година. Нико Джаксън изненада привържениците на Челси, или поне мен, взимайки призата за играч на матча напълно заслужено. Развихри се този матч, вкарвайки 2 гола и правейки една асистенция. Санчо започна като титуляр този матч и отново асистира за първия гол на Джаксън. Няма как да не спомена постижението на Енцо Мареска, а именно това, че той стана единственият мениджър, освен Гвардиола през сезон 16-17, който да спечели първите си 3 гостувания. Следващият матч на Челси е домакинство на Брайтън. Прогнозирам победа и пълна доминантност от страна на сините. Надявам се Джаксън да му провърви и отново да отбележи. Ливърпул Борнемут 3-0. Гостите вкараха гол в 5-та минута, който в последствие бе отменен заради засада. Луис Диас откри резултата в 26-та минута, като само 2 минути по-късно вкара и втори гол, за да удвои преднината на отбора си. За първия асистира Ибрахима Конате, а за втория Трент Александър-Арнолд. В 37-та минута Дарвин Нунес вкара страхотен гол след ситуация 1-1 срещу противников играч. Така на по времето мърсисайдци се оттеглиха с преднина от 3 гола. В началото на втората част имаше само една промяна в стартовите 11-торки. На терена влезе Данго Алтара за сметка на Джестин Куивърт. В 72-та минута за Ливърпул дебютира новодошлият от Ювентус Фредерико Киеза. Италянец имаше няколко голови възможности, като в най-близката до гол ситуация той улучи дясната града. Мисля, че се представи прилично при положение, че му е първи матч и феновете на Пул трябва да бъдат доволни. На 25 септември, събота, на отбора на Слот им предстои гостуване срещу Увърхемптън. На теория лесен матч, предстои да видим. Мисля, че ще се приберат на Анфилд с 3 точки безпроблемно. Кристал Палас Манчестър Юнайтед 0-0. Обстоятелствата се развиха благоприятно за Палас, но не и за червените дяволи. Чакаше се отбора на Тен Хаг да победи, но не си вкараха положенията и това натежа. Не всяко положение бе пропуск, преувеличих. Дин Хендерсън се справи великолепно, записвайки чиста мрежа. В този матч нямаха и късмет. Например, когато оцелиха 2 пъти подред на пречната града. Тази ситуация е 1 на милион. Палас също изпуснаха добри положения. Езребечи и Езе изпусна 2 големи голови възможности. Едната в края на първото, а другата в средата на второто полувреме. Споменавайки Дин Хендерсън преди малко, трябва да похваля и Онана. Онова двойно спасяване след удара от дистанция на Кетия бе изумително. Следващият матч на Юнайтед е домакинство срещу Тотнъм. Доста тегав матч. Не мога да изкажа мнение, става ли въпрос за това кой ще победи. Следващият матч пък на Палас е гостуване на Евертън. Предвид ужасния старт на сезона на Евертън и факта, че за 5 мача имат 4 загуби, прогнозирам Палас да се върнат с 3 точки на Гудисън Парк сравнително лесно. Преди да продължим напред, искам да направя едно кратко прекъсване и да помоля за вашето търпение при качването на видеа за напред в канала. До сега работех съвместно с човек, обработващ видеата. Моята работа бе да гледам мачовете, да следя случващото се в света на футбола, да пиша сценарий и да записвам дадено видео. Но това вече, както казах преди малко, няма да се случи по същия начин. От сега нататък ще правя гореизброените неща, плюс обработката сам. А сега нека продължаваме напред. Арсенал Манчестър Сити 2-2. Уникален матч. Не случайно реших той да бъде последния коментиран матч в този клип. Още с първото подаване на топката, Родри падна на земята, контузен. Изключително лоша новина за Пеп. Голям удар за гражданите още в началото на сезона. В 9-та минута Савиньо изведе по страхотен начин Халанд и с първото си докосване норвежеца откри резултата. Рикардо Калафиори, който после се контузи, изравни резултата с уникален гол извън наказателното поле. В първата минута на добавеното време Габриел Магалаеш вкара гол с глава. Измъкна се от дуспата почти до гол линията и вкара гол. Последния матч Тотнъм се разписа отново. Шестицата на Арсенал се развихра в големите двубои.
В 8-та недобавена минута Леандро Тросард получи втори жълт картон, с което бе принуден да напусне терена. Ситуацията бе спорна, все пак белгиец игра за топката, а Бернардо Силва напълно оправдано преувеличи ситуацията. Стига толкова за това. Йошко Гвардиол имаше поне 4 удара този матч. Все волета. Бернардо Силва прави това със защитата на Арсенал, което Майкъл Джексън прави с малки деца. Каквото си иска. След късо изпълнение на корнер в добавеното време на Джак Грилиш последва пас, а след него удар, който Рая отрази, но Джон Стоунс се добра пръв до топката и я заби в мрежата на артилеристите. Окей, хора, това е от мен за днес. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате и да напишете коментар какво мислите. Както винаги, за вас бях Венислав Балтов. Чао и до нови срещи!